Здравейте, здравейте! Аз съм Лора и се отправям на голямо пътешествие. След няколко часа ще се кача на ферибот, който ще ме отведе от Гърция до Италия. После ще мина няколко стотин километра, ще се кача на друг ферибот и ще отида най-накрая на един от любимите ми острови в Средиземно море. Сардиния. Всъщност пътуването ми започна от София, сега съм в Благоевград и съм се отправила към Кулата. Ферибот трябва да хващам, нямам много време, защото тръгнах малко късно. Знаете как е, след работа сягаш багажа и палиш колата. Има много хора, които са се отправили към Гърция и дано няма задръствания. Хайде! Вече съм в Игуменица, 614 км от София, почти 7 часа. Не бяха точно 7, но дълъг път, вярно е, но хубав. Пълен с завой и с много тунели. Ама наистина много тунели. Както и да е. Вече съм тук, трябва да направя чек-ин, да взема билетите, да се наредя на дългата опашка, да не е много дълга, да кача на ферибота и да заспя. Разбирам ваучерите, разпечатки, ще е платено по интернет. Сега взимам билетите, за колата също има отделен билет, пише номера. At 11:30 you have to be at dock number 12 with the car. You go straight on to the right. You will go from here inside after the bath to the left. Супер фаст фери ще ме отведе до Бари. Ще видим за колко време. Би трябвало да е 9 часа и 30 минути, защото е супер фаст. На гейт номер 12 е ферибота за Бари. Това е опашката. Никак не е малка. Тепърва ще идват тирове, още кемпери. На ферибота става доста студено вече, така че съм се погрижила с специална торба с много дрехи, обувки, така че да се чувствам комфортно по време на, ще да кажа, полета, пътуването. Ферибота дойде с около 30-40 минути закъснение, което означава, че по-късно ще отплава. Вече трябваше да съм в открито море. Да видим как е вътре кораба. Мястото, където ще се пътува. Дали ще става да стане. Добре, не е толкова зле. По-удобно от самолет. И мисля да лягам, взела съм си масайското одеяло. Миналата година си го купих от Африка. То ми помогна да кача връх Укуру, Килиманджаро. И сега ще ме топли, защото климатика винаги е супер неприятен, когато си на ферибот. Сутринта човек се нуждае от кафе. Добре си поспах, сравнително комфортно беше. Сега капучино. Първото кафе с прекрасна гледка. Капучиното никак не е зле. Изненадах се приятно, но неприятно от цената му. 4,90 евро. Солена. След около час се очаква да сме на сушата, точно по план. Май на ваксел от времето, което изостана. Тъкмо да си изпия кафето, да гледам малко, да се снимам и да вляза вътре също да разгледам.
пече на слънце. Супер е! Навсякъде има такива табели, които ти казват къде точно на кораба се намираш, на кое ниво, какво има. Ето солариум, ресторант и тук са каютите. Номерирани като хотел. Трябва да разгледам. Солариума с площадка за хеликоптер и супер гледка. Това не е много лека задача. Супер тясно. Тирове, стени, въжета, внимавано. Леле. Много е клаустрофобично, но внимателно. Добре, че съм във форма, защото добре. Стъпала. Тук е малко по-широко сега. Трябва да се слезе още надолу. Стръмно и тя. Следващо ниво и колата е долу. Видях я. Толкова тясно. Колата! Колата ме чака! Сега е 10:30 сутринта. Следващия ферибот, който ще хвана е 10:30 вечерта. Имам време за кратка разходка в Бари. И после пак на път към Чивитавеке. В историческия център на Бари се намира и базиликата Свети Никола. Пред нея е площада Свети Никола, в момента вътре има сватба. Италианска сватба. Всички са много барнати, елегантни. Имаше две дами с ботокс в устите и един италианец ми каза, че той също е на сватбата. Каза, че му приличали на свински зурли, техните устни. Така направи. Много са забавни италианците. В базиликата съм в момента, много е красива и вътре сватбата е в разгара си. Много голяма сватба. Всичко е пълно тук с добре облечени хора. Може би всеки миг ще излязат навън да видим по-хубаво булката. Много е тържествено и красиво. Странно. Малко е като по филмите. Обожавам късо италианско кафе. И също така много обичам да пътувам
по магистралата в Италия, защото навсякъде има автогрил. Те са моят фаворит за кафе. Кафето тук е Кимбо, винаги е силно и с прекрасен лешников каймак. Я да видим. Прекрасно. Газирана вода. Чакахме много километри още до Чивитавекия. Всъщност разстоянието от Бари до Чивитавекия е около 525 км. 5-6 часа се взима спокойно. Много ми харесва автогрил. Не само заради кафето, а защото е като магазин, можеш да разглеждаш, да си купуваш разни храни, сувенири, има вестници, списания, понякога и ресторанта бързо хранене. С много паста, вкусна и сандвичи. 2 глътки кафето и хайде пак. Зад волана. Километра по италианските магистрали от Бари до Чивитавекия. Най-накрая заслужена почивка. Хапвам паста с миди вонголе и сушен фривер, който е с много специфичен аромат. Ще има пържена рибка. На ферибота също се предлага всякаква храна, но тя не винаги е вкусна, доста е скъпа и предпочитам времето, което имам, да прекарам тук, в Чивитавекия, на спокойствие. Много приятно градче. Това е ферибота. Всичко е за мен. Ще е лято, ще става. Все пак това са 237 км по вода, скоростта не е висока и ще се пътува над 10 часа. 10 часа и 30 минути, ако няма закъснение. Но седалките са много удобни и пред мен няма никой. Време е да разучи кораба. Първо да си маркирам територия. Компания Фериботи е известна именно с това, че всички са много красиви, пълни с анимационни герои. А кораба, на който се намирам аз, е нарисуван с Тазманийския дявол, пилето Туити, или както там се казваше. На самообслужване. Има и още един ресторант, който е ла карт с меню, с сервитьори и така нататък. Тук всеки си взима. Бара и ресторант, който е ла карт. Така ще спием от кафе. Кафето силно, с супер пяна. Но още ми подейства като приспивателно. Доста съм умрена, така че след малко да си ляга. Ето, че след малко повече от 24 часа вече съм на остров Сардиния. След малко ферибота ще костира на пристанището на град Олбия. Оттам кратко пътуване и се настанявам на къмпинга. Доста дълго се пътува с кола и ферибот от София до Сардиния, но си струва. Току-що пристигам в къмпинга в Сардиния. Нарича се Капо Дорсо. Дадоха ми гривна на рецепцията. Между другото, супер голям къмпинг. Имам прекрасно място. Все още е пусто, но тук ще дойде много багаж. Огромна палатка, столове, цяла кухня съм помъкнала, газов котлон, надуваеми футьоли и всякакви екстри, за да се чувствам комфортно и добре. След 2 часа и половина построихме къмпинга. Добре, че имам верен и отговорен помощник до себе си, който е в час. Палатка, тента, тя малко ни озори, имаме екстри като това надуваемо нещо, шезлонки и каквото е, маса, кухнята е там, остават лампичките и хамак, разбира се, за четене на книги след обяд. Чувам цикадите. Но колкото и да е приятно тук, под сянката, осигурена от тентата, е време за обяд, защото ресторанта, който е тук, къмпинга ще затвори след 40 минути. Аз съм гладна.
майоредас, което са, аз съм казал нещо като мидички, но ги водят сърдинските ньоки с наденичка и доматен сос. Малко грана падано, малко повече, студена вода, всичко е супер. След обяда едно кафе идва много добре. След това ще дремна малко, защото 2 дни прекарах по пътища, фериботи, колкото и нещерпаева сила да имам, и аз съм човек, уморих се. I heard you want to leave this place, but we grew up. This old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Обличам се и отивам да се разходя из къмпинга. Красиво е, но може да има малко повече зеленина, сянка, растителност, разделение на няколко части къмпинга. Има места за палатки, някои от тях са съвсем малки, за палатки за 2 души, съвсем малки. Бар, пицария, ресторант. Сега да видя в магазина какво има. Магазинът е много добре зареден, имаше доста видове срединска бира. Взех една, която и преди съм опитвала, много приятна. И бързо трябва да я сложа в хладилната кутия, защото ще се стопли преди да дойде пицата. Голяма опашка има за пицата. Поне 8 пици са преди моята. Няма да е маргарита, ами дявола. То е пак същото маргарита, само че с пикантен салам. И между другото цената е окей. Пица маргарита 60 евро. Маринарата е най-ефтината, в нея няма никакво сирене, а тази, която аз ще ям, е 8 евро. Да видим как ще изглежда. Много гладна. Ето пица дявола. Можеше да сложи и повече салам. Бира от Сърдиния. И това е един прекрасен начин да завърша днешния ден. Gone, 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 gone. River's gonna cry when you're